И нещо любопитно. Един от най-близките двойници на екшен звездата Силвестър Сталон живее у нас, в Самоков. Той се казва Бисер и е с 26 години по-млад от оригиналния Рамбо. За топлата връзка между Холивуд и Самоков разказват Николай Василковски и Станислав Илиев. Българският Рамбо е популярен образ в родния си град. Докато истинският Силвестър Сталон е оставил зад гърба си 3 съпруги и 5 деца, нашенецът се радва на щастлив брак от 11 години и 2 момчета. Става популярен като Рамбо още като тийнейджър. Групичка деца, минавайки покрай мен, предполагам, че съм направил впечатление, ме посочиха, нали, си говорят между тях, аз ги слушам, че си говорят за Силвестър Сталон, за Рамбо, за Роки и се престрашиха децата, дойдеха при мен, откъде беха намерили листче химикалка, да им дам автограф. Бисер работи като шофьор, не ходи на фитнес. Изполинската си фигура дължи на работата и спорта. Богатата му колекция лични снимки във Фейсбук е повод за десетки нови приятелства. Аз не смея да кажа, просто хората така казват, че приликата ни е огромна. Също така ми е мечта, ако мога да се срещна с Силвестър Сталон, да си стиснем ръце, да го видя очи в очи, нали? Каква е голямата страст на самоковският Рамбо? Останалата част от историята ще видите тази вечер в 19. За новините на Нова от Самоков, Николай Василковски.